Дами и господа, въпреки 27-ма членка, изобщо не обръщам внимание на заучените в диктовки от учебника, който просто сте излишни с заучените фрази в бедния вирешник. Не знаете как да покажеш, да виждате на всеки. Сега, това е въпросът ми, но знаете, че съм брониран по два начина. За 2 лева знаете как е по принцип. 2 лева ще паните много ниско. Сега въпросът ми е след това е психологическо това, което казах за 26 секунди. Сега, здравейте, това, което исках да кажа, в музикално-филмовата индустрия винаги ценете актьорите, актрисите, по всякакъв начин. Това са хора, които се изкарват по правилен начин прехраната и се трудят за нещо, за да могат да покажат положителното, но най-вече в филмовата индустрия трябва да се поработи доста. Аз не съм човек, който го казва, но това ми е мнението като медиен собственик на международни медии и радиа. Сега, но обратно, по този начин, но сега ще ви кажа какво е да се от СДС да вървиш отясно, обаче пък обратно да се от БСП, пък по средата като си сам, че си българен исторически, но и по правилен начин да смениш посоките. По този начин най-вече искам шахтите да са по този начин, но зарядка е сложно. Сега съм от БСП-то, после съм от СДС-то навътре. Не знаете правилника на пешеходеца? Така, аз съм българен. Технически. Сега ви обяснявам кръста. Аз си лут да вървиш така, да, като няма може да вървиш, но това е принципно правилно, неправилно и винаги трябва да се отмести, защото понякога не е вече на ангела в трамвая, който да въвиди и така. Но иначе като мините плаващо, спокойно, то ни си личи колко е заспало и красиво. Ай, това ми харесва най-много. Между другото, да констатирам плаващата разходка. Не съм в София, аз съм в някаква друга стойка. Това е тук от някакви хора и в друг област е голям град. Между другото. Сега, това, което исках да кажа за музикалната филмовата индустрия, винаги се пазете новите таланти, старите таланти и те старите са до едно време спрямо стимула. По-нататък продължавате сами, защото има едно нещо. Винаги поддържате телевизионните кули, държавно, общинско, частните и вашите частни, държавно, общински собственици. Правилно, защото някои хора не са длъжни да заместят и енергото, софийска вода, топлофикация, няма никакво дело, няма да скарате от мен един лев. Просто гледайте по един евтин начин да изкарате някой лев, няма минно. Така те много жалби са паднали от Страсбург. Това не ви е безкрайна банка във Франция, НП-то. Така, допълнително ще ви кажа още едно нещо. За нещо, което сте много бързате да правите нещо, което трудно ще стане. 5 години имаше гаранция от 2007 до 2013. Няма ми номер. Толкова лесно. За всеки се отнася, включително човек, който ви го казва в момента. Последното това, което исках да ви кажа, всъщност е, не гледам по този начин посока, аз мога да сменям посоките, но чето по всякакъв начин. Но се извинявам, че аз се пуша, се спазвам по правилен начин. Томсър, какво шах да казвам, да? Сега, от всекто сигурност относно разговорите, аз съм го обяснил, но си образованието за разлика вас не бъде интересува. Така да ви го кажа, по принцип. Това ми е принцип. Другия принцип е, че завиждате на държавно общинско частно и знам, че съм поръчен с мнение. Сега представяте, просто представяте за Нью Йорк. Така че аз устранявам всякакви хора. Така е за 125 години, това казах 100 години на минус, 225G. Вънучих за цената на живот, за 5 часовника, за един човек. Не ми е лесно, нали? Така, пете фамилии в Нью-Йорк, като един българен дистанционник. Сега. И слагаме още 100, да станем 6. Така, 6 часовника, и това е нормално. Неродни, неродни, като бъдещето създаване на семейство е така. Долу горе ви казах нещо, което за българско става дума, не за нещо, което е съвпадение. Почта трябва да вървя правилно, за моя подметките ми са правилно изправни по дългосрочен период от време. Това, което исках да допълня... Томсън, няма е подсети, бе. Аз забрах, аз смених две теми и пак станах глупов. Там за езика да не го коментирам за тяхния беден мозък в мозъка им с памперса. Относно личните голяма и малка нужда от мозъка, от челото напред, спрямо устата с въздусточна тръба, спрямо боба. И слюмкавия материал, носа, то това е приличен лекар мога да се ходи, то е нормално, нали? Да. Плюс силото вещество в мозъка и храната, която е мисловна. Така, ми иначе личния лекар, доктор, невролог, аз как ходя? Да, да ви запозная, аз също съм ходил на невролог.
уши, нос, гърло. Това, което ми казаха, ми толкова, толкова и личен лекар. Ми това е като българските спагети и макарони, спрямо струните, гласовите струни и разликата. Какво да ви кажа? Ма то не се преснявате. Вече и майки с малки деца на една-две години също пострадаха. И къде майките, къде децата, така че внимайте. Томсън, да, това е от гледна точка на психология. Така. Сега. Това, което исках да кажа, само да са... Щях да ви кажа нещо, обаче аз постоянно бъркам. Томсън, какво щях да казвам след? Честита Коледа, трети ден. Трети ден, честита Коледа, живи и здрави, пожелавам аз екипа ми от международните ми медии и радиа. Относно сигнала, там трудно може да го ловите технически, там е лудница. Но ще ви, да, ще ви кажа това за препоръката за... Така, за този знак съм съетосъл, то е било за неуважение, не се пресняйте. Опитвам се по някакъв начин да ви... Виждате ли как съм облечен аз? Викат кайн, да, служител си, който се радва. Сега, какъв беше въпроса за новото поколение, свърха емоционално? Да, родителите ви са виновни, но не толкова виновни, че трябва да ги питате по някакъв начин. Те ще зад вашето мнение, не се преснете всеки мил по този път. Това е в чужбина също, така. Мога да се коментира, това е съвсем нормално. Относно шумометърната вълна, аз знаете ли как съм се опазил правилно? Да кажем, че има някакви на държавно общинско ниво, политическо ниво, дори там къде членувам, с мнение. Няма да се изкарате добра кариера, казвам ви го, правите лошо. Не роднини, роднини, международно плюс чужденците. Къде хвана, когато ме попита от ЕНЕП-то европейския прокурор, аз ще имам едно условие. Условието е работа. После не е проблем, подписвам се, знаете, че е нормално. Какъв ми принцип, али ми трябваше да им смите да ги предпазите по някакъв начин, защото шумометърната вълна, лудница, това е да се издеш шамара на случайен принцип и след зъбките да кажеш, чакай малко бе човек, аз съм се отворил устата, говоря един разговор, вие си мислите, че съм обидил. Извинявай. Сега видяхте каква е разликата. Затова съм ви казал нещо. Не приемайте нещо на готово е така, свърх емоционално, нямате никакви зависимости от мен, аз съм господин, абсолютно никой. Вие сами страдате от някакъв страх да слезете от това. Аз мога ви кажа на един клип, колко съм бил извинявам се, с очите, относно мислех, че съм в Берлин, то бил варненска G-класа с български номер или пък сменен номер в Берлин, принципно, две различни G-класа. Принципно. Сега видяхте каква е лудността от YouTube. Аз съм много внимавайте с филмата музикална индустрия, защото като кажете ми той е агент. Кой е агент сега? Рападжията, музиканта, артист. Аз ще ме науча на нещо да спрете. Не въртете, но е също с агент. Агента кой е? Приятел, който е дал един автомобил. Негове, личен. После е взел под наем. После пък представител. После пък човек, който го е направил. Може да е състезател. Може да е така. Всичко е свързано с финансови средства. Пък може да е човека, който му е агент. Дали евентуално пък представлява се, пък може си го е платил един път. Пак два пъти, пак може да е едно и също различни песни, може би толкова може. В музикална филмата индустрия трябва да отсявате всичко, което е правилно. Първо, аз не заемам бизнес страна, не заемам политическа страна, кандидат служителска страна, това е общо според мнението. Това е до там. И съм един. Относно, ако имах финансово средство, ще да начай 10 милиона, но за жалост това са служители софтуерни програми. Това е. Толкова такива са ми възможности. Съжалявам, но за реалността това е реални пари. Това не е нещо, не е думата луд, забранено и забравям на мен да ви обръщам внимание. Видате ли, изпазвам правилото. Това е. Защо? Защото си губя времето. Всеки има нужда. Така, Томса, какво исках да кажа? Чакай, че има носен секрет, малко повече нещо. А, така, когато съм в чужбина, какво мога да кажа? Нещо, което е там подобно. Така. Сега ще ви кажа обаче къде няма мини номера. Едно нещо. Интерес от този номер има само много големи, велики сили от космоса, развити технологии, които ще кажат, да, няма проблема, той за ваша сметка спрямо разликите, защото с майтапа, тези, които ако са направили някакъв технически фал, гав, с записите, презаписите, аз това, което чувам, аз съм обяснил това, което според моето знание, плюс това, което го допълвам, но раста там вече е много лошо, здравословно състояние, където трябва, ако е направил нещо от миналото, то е направено нещо, което да се види.
аз няма как да вляза в... да кажа някаква лъжа, прощайте. Тон са, нали? Нормално, става с хигиена. Ми суха ми са пръст. Чакай, че станаха мокри. Аз ще много отврати това. Какво от сега ти чакай, ма сега си мога да се оправя. Какво е станало? Нищо не е станало, бе. Аз продължавам да снимам. Има един проблем. А! Хигиенично ли? Как? Всичко е нормално. Само трябва там, където ми е мокречкото, да се оправят рано. И слънкове материал, всичко е хигиенично спазвам. Това, което исках да кажа, Томсън, знаеш ли, докато... Относно начинът, че като тия в чужбина, какво ще стане? Пак също, което бях и преди. Вие убихте ученика в чужбина и студента обаче, българин. И тук мен трудно ще стане. Така. И продължавам напред, просто ви обръщам внимание, защото сте никъде. Как като ми дължите една заплата всички бизнес организация да изтегне? Какво кажете бе? Той е измислил предварително в София си мълчат от Австрия, защото съм един от таланти от Добричко. Просто беше неудобно да ви кажа, че съм от Добричко, софийски, нюркчански талант. Това е. Ма да, там мнението... Аз така какво да целуна две жени да могат да млъкнат ли? Нарочно го правя това нещо. Кога се научите, че аз не съществувам, че това е нормално, когато съм казал, че съм масов човек, един от новото българ, тогава може да ви обърна внимание. Аз сега разбрах ти какво означава, това не съм го казал и на близките си, между другото, мама очах. Така, трябва да изработиш много голяма разлика, да се докажеш от 90-те години, да си признаеш какви са разликите при мене и видите как продължавам винаги правилната графит, червеното така, Робин, комите, дете, аз са колко неудобно математиката, там аз са всякакви скоби имам по принцип като български християнин и израелска хубава вратовръзка за същото. С тънкия косъм. Сега за косъма, да, не искам да остана без да ми са напукани вените. Спрямо аз това, като правя така. Вие какво ще кажете, съм пенсионер сигурно? По този начин. Аз тренирам пресно. Това е бавно, бързо ходене. Имам един проблем. Вещето бъркам аеробно, анаеробно. Нищо не се пресняйте. Просто имате страх от невроза, че ще ли да умрете, пък аз съм щастлив. Как смешен съм, като джуджи ли съм, като Коледа. Така е. За новата година, абе Томсън, знаеш ли, че пак забравих едно нещо. Какво щях да кажа нещо отпреди? Там за кой да съм го казал, дед прекъсна. Там за актьорството, майсторството съм го споменал това нещо. Има още едно. За филмата е доста го споменал. Допълнително за пътна сигурност, какво ще кажеш? За това бенгалски сибирски сигар, български лъв, малкия. Не е удобно за колите. Фуклите едно дете. Та-та-та-та-та-та-та. На-на-на-на-на. Никой Антони. Един. На-на-на. Виждате са, какво означава да заплъзгате правилно психологически мас? Това не, това е съвсем сериозно. Винаги от 90-те години след 2000-та година съм научен от малък на дисциплина, уважение, смълчание, но не за... Да... От българска страна към външно, външно, вътрешно е така. Международно, така е. Но да ме обиждате, че като крам велосипед ми викате луд, извинявам се. Аз кола казвам за останете като краш с МПС-то, легнайте полицаи на момента какво състояние са. Схлопнали дъски. Не ли е така? Има логика. Не въдразни. То не е майтап това нещо. Това е. Сега, като пешкоят също, сега там цветовете няма да ги коментирам. Нещо друго казах ли? А, да. По случай това, което съм го направил, мой съвет, да ви стане навик, да имате една дисциплина, относно да сте си щастливи за себе си, плаващо и като тидате на работа кандидат служители. Сега, знаете ли какво ще ви кажа като кандидат служител? Кандидат служител означава от човек, който си зависим, означава търговски представител, акционер, примерно от бизнес средите.
на частно са те изпратили допълнително на командировка, примерно акционер е заминал, бизнесмен, собственик, представител, заместници на българско, чуждестранно българско ниво, както и на държавно ниво. А вече в частния сектор, извинявам се, в Джос БГ, в заплата БГ и джумлата, както и социалните мрежи, и от интернет канал, официалните сайтове, всичко е написано, като имате някакво съмнение за България, за чужбина, питайте винаги и да, за времето. Винаги, когато чуете нещо от мен, то е под лош знаменател и допълнително е написано това нещо допълнително, не го приемете буквално, защото по времето на коронавирус, който ми е от 19, аз в юни месец, когато заминах за Европейски съюз, няма значение как сте ме видели. Вие какво означава разликата? Пак съм си същия. Въпросът е следния. Имаше, но имал съм и минуси. Просто трябва да се обикаля. И винаги трябва да сте подготвени за разлика, че има кой да във върне обратно. Не там да свършите с транспортен билет от някак си. Това, което мога да ви кажа по този начин. Всичко добро. Важното да се държите правилно, спокойно и когато и на мен ми го кажат, аз мълча от уважение. Аз казвам за тия, които бяха изнервени минус 25. Сега ще ви кажа моята статистика, обаче за 90-те години там бяха ми казали на много места да си жив и здрав 100 години, живот и здраве, и бяха ме казали, я го кажи няколко пъти да си щастлив. Не аз ли как се чувства, като идиот, като глупак, като бавно развиваш, като олигофрен, като смишник. Или, примерно, аз имам една обратна лойка, 225 години, примерно, ама съм се мълчал. Сега, в 90-те години има едни минуси, те не са минуси, моги да промените абсолютно всичко. Това е по случая Европейския парламент, там представителство. Това е начин даже да не наглетявам напрежение и обръщам внимание на хора, които си дават погрешни си мнения някъде, което аз повтарям последните причини. Защото аз се вменявам, че за мен става дума, понякога за мен са нацелят, но не само мене, това е други мене, тебе, ще те изтъргувам за 10 милиарда долара и ми пука дали си ми роднина и не роднина. Буквално, ама безплатно. Така е, в Нью-Йорка е така с нагласа, че докато си струват. Сега. Това, което исках да кажа за 90-те години на 75+, това беше гаранта след 2000-та година 50+, това е спрямо икономиката след 2010-та, там 25+. От 2015 до 2020 година, там просто имаше някакъв баланс, но има и още една статистика. От 80-те години, за 90-те години, там е на нещо. Томсън, аз какво бях казал сутринта, това, което е за първа и втора пример от... Сега в момента статистиката в области от 60 до 67 години средно статистика, но поколенията, минусите ви са... Аз също имам някакви минуси, ама те са временни. Със срок на годност. Аз съм подготвен много добре. За планината. Сега, това, което исках да кажа... Колко, как съм го изчислил от петте фамилии? Да е ясно и точно, без много съмнение да свикнат. Ами за мълчание. Те сами са си петте фамилии. И то всеки е такъв. Не, въпросът ми беше следния. Това е първата, сам минус. Минусите ви са свърхемоционалност, напрежение. И винаги гледате да питате по-възрастите, кога са малко по-различни. Ви знаете ли колко по 10 лета съм изхабил? Аз колко съм умрял за разговор, където вас не минавате този път, където този човек ще има повече финансови средства. Така. Или няма да има финансови средства. Сега. А вие, че живеете нещо, което аз не мога. Аз съм се избрал живот, за вашето мнение съм глух. Сега. Ето това още от уния, от тази статистика. Алекс, ама подсетите съм почвам да забравям. Много набързо за 5 години наваксах разлика от 15 години ми е много трудно. Абе, повече съм наваксал от 90-те години.
става въпрос за финансовия сектор, да го кажа по-лесно. Втората стиха, как беше, бе? Втората стиха. Я да повървяваш със спомня. Аз спиша една цигара да ми по-лесно. Да, имам и политика за пушенето и са преснаме. Я да спиша една цигара, че ми е лесно. Ами аз имам проблем с говора, но това не е най-важно. Сега. Я чакай малко, че не мога да се оправя. Как беше там? Аз казах още статистика с нощта, докато си бърборех. Какво? Чакай малко. Да се оправя кабела малко. Аз какво споменах? 70, така, така. Ама аз казах 100 пъти на 2015-та умрял. В здравеопазването никога не нагледявайте напрежение хората, които са от село до София, защото аз мога ви кажа при създанието на столицата, тези, които по принцип си живеят тук в София, цялата бюрокрация, електората е дошла в София да подкрепят и това, което по принцип. А, сега това съм го казал, защото трябва да свикате, че една столица, нова, исторически, когато няма градско съсловие, но имат махали, малки села, което го знаят историческите така. Аз също съм глух, понякога като има дуплекс в слушалката, сега. И всяко нещо си има цена, че за мен сте в Нью-Йорк престъпници и Нью-Йорк. Всички там го знаят, че е така. Но то дали ще продължават, аз не съм обаче. Аз сега знаете как да се спазя аз канала и колко съм глух. Но не лъжа. И ако случайно съм казал, съм чул нещо, трябва да лъжи бе. Там не се чеш да спи отвън. За кого е ставало дума? А, сега давам отговора за Франция. Да. Не се отнася за мене, защото аз бях с финансови средства достатъчно. Да ви го кажа аз това нещо. Мога ви кажа, че такива грешки съм станал свидетел. Те 5 евро, 10 евро, 15 евро, 20 евро, 100 евро, 150. Стали са грешки за няколко милиона долара, евро, 50, 100 хиляди. Когато дори да не е така, как е, защо? По правилен начин, но никога не си прете нещо повече от един служител за Европейския парламент, защото не се е променило начин от 90-те години. Че това е един тип не минус. Това е плюс, каквото съм казал за 90-те години. Просто винаги отбягвайте. Да, знаете как съм израснал 90-те години? И избягвал съм конфликт е точка. Обаче, като имам проблем, знам къде се оплача и при кого. За недоразумение, за клюки, за така. И никога съм... Знаете ли, че разглезение на бизнес и живот, разглезен означава небаланс, води до по-ниса живот или по-плава спрямо страдане на фамилите във вашата среда, в бизнеса. Това съм казал много внимайте, защото аз също имам такъв минус. За нещо, където там, където съм сам, пък всяко нещо се плаща професионално, срока е изтекал. Отдавна. Това е нормално. В бизнес сектор е така. Но винаги съм уважавал плаващия мой човек. Ето го. Това шапка всякаква има, ако го виждате кръв мъцата. Но от лоска съм се изразявал за нарушение човешки права на българските роми по принципи за възродителния процес. Кой ви кажа милиони половина до 2 милиона има. За какво казах за тези половин милион за възрастния процес, пък около 2 милиона и половина 3. Спрямо така, ми разата ми, никъде са пръсни, ми да не сме 40-50 милионно население, ни бяхме 9 милиона и половина, бе. И аз се стегнете малко. Обаче принципа ми е следния. Това, че знаете български език от българската монархия или сте знали, знаете някакви думи, когато говорите по начин на български език, както аз вашите език, защото има един минус, тогава разлика и е по този начин. Има ли нещо, което не съм казал, за да мога да превключа на другите три канала? Да, между другото съм казал три нови медии. Това е последния ми резерв. Европейски съюз,
Евразийски съюз, Европейски съюз и Нью Йорк. Обаче на обрат са много бърз, да го знаете това нещо. Относно Виената Астра, ви комисите за Теленор и за Виваком, много внимайте, защото когато ми пръхнете една глава, винаги викам шилд. Защитно го мисля това нещо и паза себе си. И винаги казвам нещо, което е плаващо полезно за някакви хора, които са ми ценни по-дългосрочно. По-знаменателно, ако е така, панахте много мисля. Но и аз съм, когато споделям нещо, винаги съм казал нещо. Сега, за Европейския парламент, какво да ви кажа, всичко е нормално. Знаете ли какво ли са в България? Бизнес центровете, където са в Младост, да, Комей Томсон. Сега за бизнес центъра в Младост и в Мол България, където е, е това нещо, което липсва във всеки квартал. Затова казах нещо, подаръка ми беше така, стоеността е 7.7 трилиона долара, собственост на държавата, разликата за бизнеса, каквото имате финансово налично. И ако спечелите от българска страна, съм вас заковал за 225 дни или 2250. Това е гаранцията спрямо 27 членка или бюджета в Европейския съюз, какво се направи спрямо общото там, такова ни място за разликата. Внимайте за Евразийския съюз и за Нью Йорк, защото съм там, съм звяр, чудовище, не човек, изрод, ур. За Европейския съюз, знаете, континента Европа. И винаги гледайте мене къде са логвам, континента Европа, защото знаете територията ми, централната част. За Евразийския съюз, за Урал, не съм с Даура, примерно, има нова технология, но за разлика, то е нормално за това. Относно психологията, нека да не гледаме следващите от 1 до 20 години само икономически трупове на здравеопазването на високо ниво международно, защото и те не са ни приятно, което е така. Сега, това, което мога да ви кажа, и най-важното е мълчанието. И аз, когато гледам по начин надолу, означава, че е нормално. Колко те ми хванат? Плюс е инвестиционната тема. Последната е инвестиционната тема в реалност. Тема знаят за от миналото. Отблагодарил съм се по някакъв начин. Имали са принцип, но са високи изискванията обаче. Това е, което мога ви кажа. И аз съм един от откраднатите възможности от град Добрич и София. И в Нью-Йорк. Аз точно коментирам Белгия. Евразийския съюз също и за Евразийския съюз. Това е. Внимавайте, защото да използва социална гледна точка някакви имена. Пазете си талантите, кариерите по правилния начин. Ще бъдете по-щастливи. Стига сте използвали хора, които са умрели в миналото. По този начин. За грешката няма смисъл. Губите си времето, пак имиджа. Винаги е спокойствие, за да мога до твоите чуженци от Нью Йорк, да е плаващо, да е по-спокойно. Имате познати, аз съм добър спомен имал от Европейския съюз, плюс някакви хора, които с моя анализ от Нью Йорк и от Евразийския съюз също съм направил много добро впечатление, като и аз не съм много идеален, въпреки всичко. Всичко добро и весно с края на новата година, въпреки баналното пожелание. И аз съм на спиртката, номер не е най-важно, важно съм пешковец и усмихнат. Относно хора, които са от 90-те години, това темата за български личности и талант. Винаги пазете себе си и знаете ли как да гарантирате 5 години, 10 години назад с километрната вълна? Ами използвайте това, което ви казах за първото и второто, 5 години, 10 години назад. Това е съвсем нормално, но това се използва само това да гарантирате прехраната, оцеляването на вашето и общото семейство без интриги, това с мълчание. Това е. Всичко добро.